Последните няколко дни имам нощни снимки, използвам дните си да спя, но това много ми обръща режима и много ме изморява. Накрая имам време малко да си почина, затова днес ще си направя един спа ден и знам точно кого да попитам за идеи. Gemini, асистента на Google. Той винаги има страхотни предложения. Можеш ли да ми създадеш списък спа ден у дома? Имам нужда от релаксация. Готово. Създадох списък спа ден у дома. Включва маска за лице, чай, релаксираща музика и ароматни свещи. Можеш ли да ми помогнеш да избера между тези две маски? Трябва ми по-хидратиращата за моят релаксиращ ден. Двете маски са страхотни, но шоколадовата е по-подходяща за хидратация. Вкъщи имам два вида чай. Можеш ли да ми дадеш съвет, кой от двата е по-успокояващ? И двата чая са чудесни за релаксиращ ден, но лайката е известна със своите успокояващи свойства. Добре, ще изберем лайката. Направи ми напомняне след 15 минути да измия маската. Зададох напомняне измия маската. Колко е хубаво човек да си почине.